Здравейте! Сега ще ви покажа как да нарисувате графит изключително лесно. Първо измисляте дума, било то рап, хип-хоп или чалга. Ето сега ще ви покажа как да започнете, ако се измислите име, да речем, че това име ще бъде най-често срещаното име в графитите — Crazy. Правите К, разбира се, после и Р. Правите А, З, и разбира се Y, за да стане думата много crazy. След това, докато е още топъл графита, тук малко корекции, му слагате и 3D. Това е изключително важно за един графит, да има 3D, да може да е специален. Ако няма 3D графита, не е триизмерен и не е толкова хубав и красив. 3D-то може да бъде с един цвят или повече цветове. Разбира се, в момента го правя с химикалка, но това е само проект. Когато излезе навънка с спрей, аз го правя с 10 цвята. Готово, 3D-то е готово на графита, а сега е време за неговото отцветяване с ливало. Ще го направя по най-бързия начин, колкото да ви го покажа как става. Ето, отцветяваме. Помнете, първо се правят контури, после пълнеж. Не ги слушайте другите графити маняци, че първо се правил пълнежа, после контура. Те искат да ви объркат, да може да не може да направите графита. Ето, отцветяваме, виждате колко съм бърз. Това е защото имам много техника зад мене. Разбира се, от изминалите 28 години, когато се занимавам с графити. Ето, 3D-то е готово и сега е време и за таг. Разбира се, тагът много е подходящо да е с име на велик човек. Това, разбира се, Тупак. Така тагвам Тупак, защото Тупак е много велик рапър. Ето, това е истинското, наистина така се пише. Звездата символизира космоса, но тук в случая символизира, че е звезда на рапа. Ето, това е първи урок за графити и 3D. Не забравяйте, много важно, годината, която сте го правили. Това го правя веднага на 2009, 1.09 и стрелка. Стрелката е много важна за графита, разбира се. И да не забравяме и характер. Сега ще направим характер, както някой го наричат характер, или човече, или каквото си пожелаете. Но аз го наричам просто характер. Ето, нарисуваме го. Ето характера. Искат се много тренировки, за да може да стане това, което рисувате. Характера може да бъде рапър, може да бъде бибой. В случая това е гангстер, който е доволен от сделка. Ето го рапър гангстер, разбира се. Хубаво е малко ефекти да се сложат, това е най-трудната част ефектите. Цък, така, коса. И разбира се, това вече може да го сторите с вашия спрей.
Ето, рисуваме тук нос, слагаме му ефекти и не забравяме. Също, ако сте по-опитен райтър, може да му сложите 3D, което е много ефективно и става прекалено красиво с 3D. Ето, осветяваме и вече графита е напълно довършен. Благодаря, че гледахте клипчето и се надявам да сте се научили да рисувате така хубаво, както мене, графити. Довиждане, до нови срещи, фенове на графитомани от целия свят.